Сега ще отидем към Поли Трифонова в Лондон. През ноември миналата година наш сънародник, едно младо момче, Габриел, беше убит. Убийството е разкрито. Виновните вече са осъдени. Поли ще ни каже какви са присъдите, които в крайна сметка са получили те. Дребно спречкване в градския транспорт с група младежи имал Габриел, поне това разбрахме в хода на процеса. Впоследствие момчетата, които с днешна дата вече са с присъди, слизат от автобуса, отиват в дома на един от тях, взимат нож, връщат се и две спирки по-надолу, причакват Габриел и го убиват. Поли, здравей, надявам се на хубава връзка с теб. Убили го, защото бил досаден, чета в българските медицини, че това е било обяснението, което са дали по време на процеса. Досаден. Така ли е? Това ли са казали? Да, това е квалификацията, която прави и прокуратурата по време на разследването. Габриел е бил под въздействието на алкохол. Той се е връщал от среща с приятели, където са употребили алкохол. Качва се в автобус заедно със свой приятел. Малко по-късно се качват и трите момчета, които по това време са съответно на 14, 16 и 17 години. Габриел се опитвал да привлече вниманието им с някакви закачки. След това се стига до така вербална атака според трите момчета, която завършва с леко перване по ухото от страна на Габриел на 17-годишното момче и леко удрени в корема. Но както казва прокуратурата, това е нещо, което е трябвало да спре до тук. Момчетата не са, в този момент не са давали никаква индикация, че са били засегнати или наранени или по някакъв начин застрашени от страна на Габриел. Габриел слиза със своя приятел, отива в закусвални, момчетата продължават с автобус, две спирки по-късно слизат, отиват в дома на 17-годишното момче и се въоръжават. С какво? С бутилка, с верига за мотоциклет и с нож. Връщат се пред закусвалнята, където е Габриел. Камери показват как Габриел излиза, след което той, като ги вижда, леко се стъписва, но решава да продължи. Първо е атакуван с бутилка, след това с веригата и накрая един удар в гърдите му с нож всъщност довежда до фаталния край. Момчетата избягват и го оставят паднал на тротуара. Веднага идва линейка, но на следващия ден Габриел почива от раните си. Всъщност две от момчетата, 18-годишния Алфи Кейбъл, който всъщност е единствения, който към този момент може да бъде огласен на неговата самоличност, тъй като законодателството в Великобритания е такова, че всъщност каквото е престъпление ти да си направил, когато си под 18 години, твоята самоличност и твоята снимка никога няма да се покаже в медиите. Това е направено, тъй като непълнолетните лица се смятат, че все още не могат да носят на пълна степен отговорност за своите деяния. Но да, две от момчетата, Кейбъл, 17-годишното момче, всъщност, което е убило Габриел с нож, са осъдени за предумишлено убийство. 15-годишното момче ще отговаря за непредумишлено убийство. Аз разговарях с майката на Габриел, Мариана Петрова, която през близо един месец беше в съдебната зала лице в лице с убийците на своя син. Нека чуем какво каза тя. Все още съм разтърсена от чутото в съдебната зала, затова ще прочета това, което казах и пред хората убили сина ми. Всеки е попадал в ситуации, дори и аз самата, където някой е почерпен, говори високо, говори на други хора, но никой не убива за това. Никой не убива, защото някой е бил почерпен, защото говори високо, защото говори на други хора или се забавлява. Това е недопустимо. Недопустимо и ние като общество да позволяваме това да се случва. Габ беше на 21 години, толкова млад, изпълнен с живот и мечти, изпълнен с енергия за тяхното постигане. Габ искаше да пътува по света, да опознае различни страни и култури. Отнеха този живот от него, отнеха и част от мен. Отнеха ми сина, отнеха най-добрия ми приятел. Лишиха по-малкия му брат от възможността да израсне с по-голям брат, да чувства защита и подкрепа сега и в бъдеще. Загубата е за цял живот. Загубата на дете е нещо ужасно и който не го е изпитал, няма как да го разбере. Но ви уверявам,
че няма нищо по-страшно от това. Никой няма право да отнема човешки живот и никой няма право да осъкътява семейства по този начин. Не мога да приема и не мога да изтрия картините от съзнанието си. Страховито е да гледаш как детето ти си отива. Как огромен медицински екип, който се бори за живота му в продължение на часове. Как си му говорил и успокоявал, без да знаеш дали те чува. Как си го молил да не си отива от този свят. Как се го прегръщал, целувал и стискал ръката му в последните минути от живота му, без да знаеш дали те усеща. Това остава завинаги. Това нито една дадена присъда за стореното не може да изтрие от съзнанието ми. Майката на убития Габриел пред Поли Трифонова, а иначе какви точно ще бъдат присъдите, ще стане ясно през ноември.